Няма да има коледни добавки за пенсионерите тази година. Това обяви финансовият министър Асен Василев. Според него е много по-добре пенсиите да се увеличават трайно, а не да се дават еднократни помощи. Как обаче приемат най-възрастните у нас тази новина? Сега ще ни каже Георги Манев. Жоро, здравей! Здравейте! Определено новината не е приета добре, а определено всякакви идеи за увеличаване на пенсиите не са приети от пенсионерите, не заради нещо друго, а защото просто не вярват. Наистина от последните дни преди уикенда разбраха новината, че няма да има коледни добавки. Как коментирате, че няма да имате коледни добавки? Преди този въпрос обаче искам нещо интересно да кажа. Къде са възрастните хора? Тук сме в един квартал. Възрастните хора в момента са в големите хипермаркети. Защото в началото на седмицата започват намаленията и реално те са първите хора, които отиват там, за да закупят нещо, което казват те по-насметка. И така е ежедневието им в борбата за спестяването буквално на жълти стотинки. Но как приехте новината, че няма да имате тази година коледни добавки? Хич не ми беше приятно, защото малко или много получавам и тая сума и да се обогатим по-богато коледната трапеза после и да отделим макар и малко и за внуци. Обаче, как да се оправим след като сме пенсионери, всички пенсионери сме работили и сега ходим къде има по стотинки в някой магазин на промоция, омръзна ми да тичам от един магазин на друг за тези промоции, за да изкараме меса и да можем леко да отделим някой лев. Но не може да се отделя сега в тая ситуация. Казахте, че е много скъпо. Излизате буквално от кварталния магазин. Всичко е много скъпо. Тук по магазините на този кварталния магазин, например, е много скъпо. Не се издържа буквално. Но вината, че няма да имате коледни добавки, а пък обещания, че може да дигнат пенсиите, как приемат? Ами само обещания, на приказки. Ни нищо повече. Как се отрази липсата на тази коледна добавка за вас? Разбира се, внуци, това е голямата радост по Коледа да ги зарадвате. Как успявате да спестявате? Ами почти никак не можем да спестяваме, но все пак се стараеме да се отдели по левче. Той, което вие казахте, и госпожите преди мен, които казаха, няма смисъл да се повтаряме. Просто това е подигравка с хората. Специално с пенсионерите, които така или иначе вече силите им не стигат да доработват. Не винаги може да се доработва. Зависи от здравословно състояние и така нататък. Но от край време с пенсионерите се подиграват. Това мога да кажа. Как успявате да спестявате? За някои хора спестяването е инвестиция, но вие, ако спестите 1 или 2 лева, доколкото разбрах на ден, това е стимула за всеки един пенсионер. Ами всеки месец не може да се отделя. Има месеци се отделя, но има месеци и това, което си отделил, и то заминава. Просто ситуацията е, както каза и госпожата, не само той е квартален магазин, всички квартални магазини са така и използваме промоционалните истории в големите. Как използвахте тези коледни добавки? Тоест, вкарвахте ли ги в бюджета? За какво ги използвахте тези коледни добавки? Ами коледните добавки, знаете за какво може да ги използваме? За трапезата на Коледа, за храна изключително и лекарства, ако се наложи, защото те са на първо място. Сега обаче, като няма да дойда, трябва да ги спестите от някъде. Как? От какво ще ги спестите? Не знам. От храна. От лишаване на храна. Най-вече. Да, от лишение. От лишение от някои неща. По-важно ще степенуваме нещата в този случай. Тоест пенсионерите спестяват от храната. Откъде другаде? Ние нямаме други доходи. Просто няма откъде. Как ще отидете при внучето и ще кажете, тази година обаче няма нещо? Може би ще има, но няма да бъде това, което е било примерно. Намаление. За 45 години стаж съм с 504 лева пенсия. 45 години в арсенал. Да. Аз пък искам да кажа друго, че много хора недоволстват, защото на едни са дават, както всичките сме гонили час и всичко за пенсионерите, да бъде наравно, макар и по-малко на всичките да са дават, защото много са дразнят хората, които не получават нищо, че били с големи и те са работили. Тук нещо много се комуникира.
Добре, благодаря ви. Разбрахте какви са настроенията в общи линии. Трудно се спестява от пенсии, но хората се надяват все пак на някаква помощ. Така или иначе, единственият начин да спестят за Коледа е от храната. Благодарим ти, Жоро, за тази информация и за това включване. След малко очаквам тук икономиста Румен Галабинов, с когото да влезем още в детайли по темата, вече през икономическата гледна точка и с бюджета същевременно, с който разполага държавата за 2023 година. С поглед, разбира се, ще отправим такъв и към 2024. Останете с нас.